Супер. Ама от тук нататък вече много специално внимание. Не сме на планина, ама сме тук на едни 30 метра, дето е... Да. Ами Мато, виж, не е късно да се откажем. Няма нужда от безразсъдни... Така ли? Аз на пикела разчитам, ама пък ти ако и кажеш... Така, много внимавай, има падове. Тук не сещаш, тук е на чимове някак си едно такова. Да. На... Виж пак как надясно слизам, съм си свикнал с водиш Да. как. Да, на чимове. Майко, как да правиш? Браво. Еми, дай, ще трябва. Как я успяш да пълзгаш? Ами... Браво. Еми, аз си слизам. Ама, много бавно. И си пълзгам, Добре. Ама аз моя найлон, знаеш как се пълзгам? Вкарвам нова тактика. Това е, съответно... Използвай пътеката. Ами не. Тя като е така, в момента е по-плъзгава. Аз правя нещо такова, което е много странно. Тежестта ми е наляво, а с дясната ръка подпирам пикъл. Ами принципно не беше идеята да ти стане по-хлъзгаво, но що не миеш тогава в снега да ходиш? Ами защото там има и много гадни тръня. Мисля, че ще сляза, ама много бавно. Ако не е то спикъл, обаче съм направо, не знам. Ей, тук седи найлон надолу, какво може да стане? Знаеш какво, май си слизам аз в снега. Тук вече по-сигурно. Ние, защото сме точно по трака и реално замисли са, той е отъпкан. И тук имаме вече треви, където имаш повече захват. Трябваше около трака, ама никъде не сме сигурни. Аз как дигнах адреналина, и там нататък има. Тук е добре. Между другото много добре. Там е трака. И сме по точния трак, зато и се плъзгаш. Ама и тук където има треви, ти подвеждат, бе. Да. Контролирам, ама щеката за сега много спася. Тук има един много мръсен пад накрая. Да. Ама от тук се минал. Ти оттам може да си дава. Ти си минал точно по трака, където най-плъзгало, нали? И аз като тях поставя, никак то няма целява. Не. Ти остави на плуването с някаква... Аз стои кръче. Сещаш какво ми се случва.